Трогателно. Двама гризачи си търсят зоопарк. Кого наричаш гризач? Аз съм заек! Аз съм катерица! Знаех си, че сте съмнителни. Мек. Говорих за вълка. Цветенце, пиленце, мое сладко орехче. Какво стана, Мек? Нали щеше да убедиш пазителя на реката да подкрепи малкия ми бунт, а ето, че останах без пазител. Постарах се, но той ми направи предложение, което трябваше да отхвърля. Добре, вместо да опростя 2 години от присъдата ти, ще ги добавя. Какво ще кажеш? Вината не е моя, а на онзи юнак Херкулес. Херкулес? Защо ли ми звучи познато? Не знам. Може би му дължим пари. Я повтори това име още веднъж. Херкулес. Изглежда недодяло населенче, но го разкрих само за минута. Чакай! Херкулес, не беше ли онова бебе, което трябваше да... Богове! Спасявай се! Били сте се погрижили за него. Бил мъртъв, казахте. Не бяха ли това точните ви думи? Може би е някой друг. Да, Херкулес е често срещано име днес. Преди няколко години всяко второ момче се казваше Язон, а момичетата бяха Брик. Каня се да пренаредя космоса. И ако някой некадърник се опита да ми попречи, ще го пратя до земя! Чакай, големи, още можем да го спрем. Да, поне го направихме смъртен, това е хубаво. Нали? За щастие на трима ви, все още има време да поправите безобразния си пропуск. И този път никакви издънки.